Sejar. 1, 2, 3, 4. Добър ден, здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Това е програмата на Балкан, българска телевизия, предаването Рома БГ. Аз съм Петър Стефанов. Днешното предаване го посещаваме на една от многото неправителствени организации, които, така да кажем, обгрижват ромската общност. За разлика обаче от много други организации, тази е една от работещите. И затова имам удоволствие да ви представя Даниела Михайлова, която е от Инициатива за равни възможности. Добър ден. Защо Инициатива за равни възможности? Какво се крие в това заглавие? Това, което беше важно за нас като екип, когато изобщо решихме да създадем тази организация, беше да направим ясно, че идеята ни е да работим за защита на равните възможности на всеки, който живее в България. Естествено, голяма част от работата е фокусирана върху защита на правото на недискриминация на ромската общност в страната. Екипа има опит тъкмо в такива дейности. Но освен това, през 2006 година, практически когато взехме решение за създаването на тази организация, бяхме установили, че редица други организации, които се занимават с защита на равните възможности, не разполагат с достатъчно експертна подкрепа. Имам предвид хора, които са запознати с стандартите и изискванията, не само в България, в рамките на Европейския съюз изобщо, което изключително много затрудняваше работата им, специално с антидискриминационното законодателство. Така че това беше нашата идея, освен, както се казва, своята си работа, да можем да осигурим такава експертна подкрепа на колеги, които се занимават с други защитени групи, като, например, хора с увреждания, хора с различна сексуална ориентация, подпредставените полове там, където това се налага. Затова. Уважаеми зрители, припомням ви, че имате ефирни телефони, изписани на екраните, с които можете да се свържете с нас и да задавате въпроси към гостите в студиото. Ситуирани сте в квартал Факултет. Това доколко облегчава вашата работа? От една страна облекчава, от една страна затруднява. Облекчава, защото това е един от начините, по които се изгражда доверие между експертите и хората, с които работят. В екипа ни има достатъчно хора, които се занимават само с това, т.е. с организиране на връзки с хората, с които работим, с бенефициентите ни, нали, с защитените групи. Но освен това, когато юрист специално или друг експерт работи с група или с отделни хора в ромската общност, наличието на доверие е нещо изключително важно. То улеснява работата безкрайно много. Затруднява, защо казах в началото, защото на всички е известно и каква е инфраструктурата в ромските квартали. Самото отиване до работното място вече представлява едно затруднение. Затруднение има с техниката, естествено, с електричеството, разбира се. За по-малко от 2 години, доколкото разбирам от вас, успяхте ли да спечелите доверието на общността? Как те гледат на вашата организация? Имат ли достатъчно доверие, което ви гласуват? По всичко личи, че да. Аз казах в началото, че екипа ни работи с ромската общност повече от 10 години в различни други организации, така че хората имат опит и са свикнали. От това, което се случва през последните 2 години, освен това обаче, отбелязахме, че е нараснало доверието в нас, не само в София, не само в общността, в която работим, но и цялата страна изобщо. Ние получаваме сигнали и оказваме подкрепа в различни градове в цялата страна, включително не само на групи хора, а освен това на институции, на местни власти. Така че да, бих казала, че в този смисъл успяхме. Имате ли някакъв специален ресурс с какво да се занимавате или случаите ги подбирате в зависимост от това как идват сигналите? Имам предвид, занимавате се предимно с антидискриминация и с правни дела или въобще като цяло създаване на равни възможности?
Занимаваме се и с двете неща. Колегите от правната програма, да, работят върху сигнали за нарушени права на равно третиране, сигнали за дискриминация. Работят с съдебни дела, както и с случаи, които се завеждат пред специалната комисия за защита от дискриминацията, която работи на основание на антидискриминационния закон. Но освен това, застъпничеството, лобистиката, ако мога така да кажа, е също така един много основен момент в работата ни и ми се струва, че това е изключително важно, защото един проблем винаги може да се реши по няколко различни начина и когато той се решава с взаимната воля на двете страни, а не чрез една трета решаваща инстанция, тогава неговото решение е и по-успешно и по-трайно. По отношение на местните власти и институциите, с които работите, те как ви възприемат като организация, която се занимава с създаване на равни възможности? За щастие ни възприемат като действително организация от експерти. Значи това не означава, че няма случаи на конфликти, не може да няма. И тези конфликти естествено се решават там, където му е мястото, т.е. или в съда, или в комисията. Но това, което е принцип на работата ни, е, че доверието, което е изградено към нас, между хората, с които работим, трябва да бъде пропорционално на доверието, което имат институциите в нас. Защото в противен случай половината част от работата не би била така успешна. През последните няколко години имиджа, който е създаден около неправителствените организации, е много лош. Обикновено хората, когато чуват за неправителствена организация, знаят, че за това се крият много пари, които се крадат или не отиват по предназначение. Как успявате се преборите с този мит? Мит ли е това въобще това? Ами, трудно успяваме да се преборим с това, защото да, това е една много широко разпространена постановка и боя се за това вина имат също така и хората, които популяризират европейските програми в България. Защото това, което остава неясно за широката публика, е, че една такава програма е преди всичко много работа, а не просто много пари. Освен това, средствата, които постъпват в България по такива програми, изобщо не са толкова неограничени. И в голямата си част изискват съфинансиране от страна на държавните или общинските бюджети. В по-честия случай, за съжаление, в България това все още не се случва. Бюджета ни все още не съфинансира тези програми и не са редки случаите, в които след като е имало много фойерверки за някакво така голямо финансиране, постъпващо в страната, в крайна сметка то се връща там, откъдето е дошло, без да бъде изобщо употребено от когото и да е, просто защото не е получило изискуемото държавно съфинансиране. Това е един голям проблем, който действително много сериозно трябва да се разрешава, защото от тук нататък средствата, които ще постъпват в страната по такива програми, ще постъпват изключително на този принцип. Тоест, фондовете на Институт Отворено общество, които не са изисквали такива съфинансирания, вече се изтеглят от страната. В крайна сметка България е член на Европейския съюз, не може да разчита на такива средства, както това беше в миналото. Последно време донорите гледат с добро око на така наречените консорциуми от няколко неправителствени организации. Склонни ли сте да работите? Имате ли политика в това отношение? С кои организации предпочитате да работите? Да, това е вярно. По този начин донорските програми също така се гарантират с достатъчна сериозност на изпълнението. И освен това, нещото, което също така е много разпространено, с много добро око се гледа на колаборацията, която изграждат гражданския сектор с администрацията, била тя на местно или на централно ниво. Така че, да, постарали сме се да си изградим мрежа от постоянни партньори, с които да можем да участваме. Това са организации от София или от страната? Не само от София, и от страната, включително и такива организации на национално ниво, както е, например, Институт Отворено общество. Или ако говорим в вече по-административен план, Националния съвет по етнически и демографски въпроси. И оттам нататък, както казах, администрацията, дали на местно или на централно ниво, това вече се решава според конкретната обстановка. Ви моля за едно ваше лично становище по отношение на оперативните програми, които стартираха от тази година и до година ще стартират още такива.
Колко шансове имат неправителствените организации? Кои според вас организации ще успяват да кандидатстват и да получават финансиране от тези оперативни програми? Знаем, че това са едни много сложни програми. Наистина ли е така? Да, програмите са сложни, както за изпълнение, така и за кандидатстване. И всъщност това, което за мен, и това наистина е лично мнение, не ангажирам никого с него, това, което за мен е изключително неприятно, е, че не е рядък случая, в който в самото начало при отварянето на програмата една достатъчно голяма група от хора знае кои са организациите, които ще работят проекта. Добре, тази продължаваме програма. С разговор, сега имаме зрител. Ало, добър ден! Ало! Здравейте! Здравейте! Бихте ли се представили? Обаждам се от фондация Гюлчай. Да, откъде се обаждате? Казвам се Мария Стоименова. Откъде сте, извинявайте? От София. Да, слушаме ви. От София. Ами, дамата, която разговаряте в момента за равни възможности с малцинствата, имам желание да разговарям лично с нея. Бихте ли ми дали телефона? Аз съм от ромски произход. 2002 ми е създадена фондацията, която е не само роми, и българи работят, и хора в неравностойно положение. Добре, уважаема госпожо, аз ви благодаря за обаждането. Имате ли някакъв конкретен въпрос? Имам конкретен въпрос за това, защото вчера имаше в БТА-то конференция във връзка с тези ромски представители, да има наши хора, които да участват в това представяне, разпределяне на парите, докато ни отхвърлят. И ние подкрепихме господин Деян Колев, обаче се получава нещо лошо, че не допускат ромски фондации да участват в тези проекти, които са разпределени. И вашия конкретен въпрос? А моят конкретен въпрос е да се срещна с тази лична дама, за да може да се включа с нея в тях и да работим на национално ниво. Фондацията има контакти в цяла България, особено в по-критичните области, и желая да работя. Защото до сега болно ми е, че казва, че на ромите неправителствени организации взимат ромски пари, специално взимат парите, и не стига, това е вярно, че не стига до народа. Мило момиче, обръщам се към нея. Дано вече не се стигне, защото тези пари навярно не стигат додолу. Те се разпределят горе парите по върховете. И тези наши хора, които са представители по министерства като мишки, делът нагоре и навярно до нашия народ надолу не стига нищо. Добре. Аз се радвам, за вече да се стигне всичко до народа долу. Добре, аз ви благодаря за вашето обаждане. Има имейл адреса в края на предаването на финалните надписи. Моля ви, пишете ни на почтата. Ще разменим координати и контакти с Даниела Михайлова. Тъй като времето ни напредва, ще ви помоля за някои финални изречения. Ваши наявно представлява интерес темата, която говорим. Да, очевидно е така. И темата винаги е била интересна. Тя в продължение на доста години вече се обсъжда. И това едва ли ще бъде последната дискусия върху нея. Бих искала да завърша, като вземам повод от това, което госпожата на телефона каза. Да,